Отново сте с срещи в огледалото, вашия личен информационен поток. Тук при мен вече е семейният психотерапевт Стоян Георгиев, с когото ще обсъдим това, кога се създават семейните конфликти и как да се справим с тях. Скъпи зрители, телефонната линия е отворена за вашите въпроси. Номерът е 0700-31931. Здравейте, господин Георгиев, и добре дошъл. Здравей, Ели. Радвам се да се видим отново. На мен също ми е изключително приятно да си говорим, както стана дума и преди ефир, че това е тема, която едва ли има човек, който по един или друг начин да не е бил засегнат. Семейен или не, в работата Абсолютно. Или вкъщи. Какво представлява всъщност конфликта по своето същество? Конфликта се заражда между двама души тогава, когато много често се разминат очакванията и се окаже така, че едната страна не удовлетвори нуждите, желанията или очакванията на другата страна, така че се получава сблъсък и разочарование. Много често това става в две основни посоки. Първата посока е да изразиш този конфликт по много, може би, шумен начин, може би нараняваш начин. Повече от емоционално. Да, всъщност това са негативните варианти. Втория вариант е да го задържиш и това да остане навътре. Така че да остане несподелено, да се отдръпнеш, да се оттеглиш, отидеш в другата стая и да кажеш, не ми се говори, примерно. Но има един начин, който е позитивният начин за изразяването на чувствата, на гнева, на разочарованието, за който може би ще разберат вашите зрители след малко. Да, двата начина, които вие споменахте, са изключително деструктивни. Зависи до каква степен се получава ескалацията. Тя може да бъде в различни степени, може да е умерена, може да е много силна, може да достигне и да прерасне буквално в физическо насилие. И тогава, когато има такава опасност, е добре да се оттеглим, за да премине ефекта, така ли да разбира? Определено. Ако говорим за семействата, нали говорим за семейства в момента, да. или като цяло предимно, за конфликти? Предимно за семействата. Ако говорим за двойка, да. Едно от нещата, които държа да отбележа, че всъщност конфликт е нещо много здравословно. Здравословно? И, да, обикновено, споделяйки тая информация с двойки, те си казват, как така? Това не е нещо негативно. Но в крайна сметка за мен конфликт е един от вариантите, един от начините, който изважда наяве наши вътрешни, може би, слабости, които необходимо да се подобрят по някакъв начин, да се коригират. Така че в този смисъл конфликтът дава възможност на двамата да коригират част от своето поведение, което може би е негативна. Това може да е склонността да се изпуска гнева и просто да нямаш контрол върху него. Това може да бъде затвореност и несподелене. Има различни вариации, но при всички случаи, когато се стигне до там, ти имаш възможност да се промениш. И едно от нещата обаче, което наистина препоръчваме, да се избегне крайната ескалация, което означава, че ако усетиш, че достигаш до предела на своя емоционален предел, емоционален багаж и си казваш, не мога повече, тогава и двете страни могат да си вземат пауза, му казвам аз, да се разделят за може би 10 минути или 15, може би половин час, може би повече, но не много повече, защото след това могат да се оттеглят и да не се върнат към същия казус отново и после да се върнат и да разговарят, след като вече са охладили страстите, броили са до 10, овладяли са гнева. Точно това ми беше мисълта, както казват нашите баби, да преброи човек до 10 преди да Абсолютно. Каже тежките думи. Това е много хубаво правило. Така, сам казахте, че повечето хора се изненадват, когато кажете, че конфликт е нещо положително. Защо действително болшинството от хората го възприемат като нещо плашещо и се страхуват да влязат в конфликт? Дори има и хора, които са готови да отстъпят от позицията си и да пренебрегнат желанията си, само и само да избегнат конфликта. Конфликтът е един от най-големите подаръци в брака, защото... Колко той... красиво звучи, съвсем нов поглед към конфликтите. Различен позитивен поглед. Да, да. Защото той изважда наяве мои слабости, които аз трябва да променя. И правейки това нещо, за съжаление хората преживяват болка. И когато аз преживявам болка, партньорът ми преживява болка и ако ние не се научим да се понесем по нея, да отидем отвъд нея и да започнем да разговаряме за това, което действително се случва, ние рискуваме да се случи нещо с взаимоотношението ни, за което може би няма да отидем на добре. И затова за мен един от най-големите подаръци във брака е способността да се окаже в ситуация, в която ти можеш да понесеш тая болка
и да се промениш към по-добро. Преживявайки това, ти ставаш по-добър човек. Ти ставаш по-добра компания за твоите приятели, ставаш по-добра компания за околните и се променяш към по-добро. Ето защо ще видите двойки, които мъже особено, като мен, между това аз имах много проблеми с гняв в моите млади години. Бях много импулсивен, хвърлях неща. Трудно ми е да повярвам да, с днешна дата. В младите ми години, но с времето, оказвайки се в брак за вече 13 години, с времето определено се научи да го владея, защото разбрах, че имам човек до себе си, който не искам да нараня. И няма да забравя, може би, първата година от брака ни, когато за първи път се получи така по-сериозно напрежение между нас и толкова се бях ядосал, че метнах една книга по полюлея. Без да го правите преднамерено. Спонтанно, излезе от мене и нали, изразяваш себе си и така нататък. В един момент обаче установих, че това толкова нарани жена ми, че аз трябваше да взема сериозно решение какво правя тук нататък. И взех решение да се променя, да работя над гнева си целенасочено. Не казвам, че не се ядосва. Няма човек, който не се ядосва. Въпросът е по какъв начин управляваме този гняв. Да, как го проявяваме външно. Именно. Дали му позволяваме да разруши другите, да излезе, понеже той е като стихия, която понякога трудно може да овладеем, или го допускаме малко по малко да разруши нас, понеже съм работил с мъже и жени, може би преобладаващо са жени, които се оказват в тази ситуация на несподеляне, как това започва да ги затваря навътре и малко по малко ги завежда към точка на депресия. Тоест, липсата на общуване с партньора ги води до това. Или по-скоро, може би, страха как ще реагира той. Страха как, ако му каже това нещо, как ще реагира. Дали ще има някаква гневна реакция. И аз му казвам вътрешно диференциране, способността да можеш да кажеш кой си, в какво вярваш, какво мислиш, че трябва да направиш и в същото време да се стремиш към близост с твоя партньор. И това изисква зрялост. Изисква зрялост и от двете страни. И за много хора това не е лека точка, но разбира се е умение, което може да бъде усвоено. По ваши впечатления, мъжете или жените, всъщност, кой от половете е по-склонен да се чувства гневен и съответно да създава по един или друг начин конфликт? Смятам, че и мъжете и жените се гневят. Чувството на гняв е там, то е реално. То се появява тогава, когато се получи разминаване с мое очакване или вярване. То е като буквално насилствена емоция, върху която усещаш, че нямаш контрол. Чувство. Ти нямаш контрол на твоето чувство. На това, което можеш да направиш, е да овладееш твоята реакция. Така че чувствата не са правилни или грешни, но ти можеш да овладееш това чувство. И в този смисъл съм забелязал, че мъжете са по-склонни да го пуснат навън. Сигурно ти имаш проблем за наблюдение. Да, което пък е по-здравословното, ако не ескалира в крайност, разбира се. Да споделяме своите чувства, да говорим за тях, за да Именно. Се освободим, да ги трансформираме. Затова ще видим повече мъжете да казват и така, и ти така, и да теглят, нали, това нещо. Шигурно се. Да, което всъщност има твърдение, че помагало. Ами на мъжете... Ако говорим, нали, конкретно за псуването, да. Но в крайна сметка е нараняващо, затова си мисля, че е добре да се овладее. Да. Но жените са, или по-скоро, като цяло, средностатистически, са по-склонни да са по-миролюбиви, да са по-неконфликтни. По-отстъпчиви. По-отстъпчиви, да, и да задържат по-скоро това нещо навътре. Една от причините, преди която депресията се среща в по-голямата си част, повече сред жените, отколкото сред мъжете. И психосоматичните заболявания, за жалост също. Абсолютно. Защо обикновено в семействата конфликтите като че ли са за мънички неща? Не случайно е поговорката, че малките камъчета обръщат кораба. Защо се получава така? Всъщност нещо голямо ли стои отзад? В основата на всичко са натрупванията. Много рядко човек би се ядосал за някакъв малък детайл, който, примерно, ние сега сме тук в това предаване и ако направиш нещо малко, което надали още ще го забележа, обаче в момента, в който прекараш по-голяма част от времето с него, започват да те дразнят много малки неща. Но то не се появява заради тях самите, а заради натрупването, което се появява от емоция, която аз преживявам, начин по който реагирам, който на своя ред задвижва горещия бутон на моя партньор, той също се ядосва, реагира после аз и се създава един такъв цикъл, който трябва да се разчупи, да се промени, ако искаме взаимоотношението да отиде към по-добро. И тогава, оказали се в една такава ситуация, всичко започва да ни дразни.
кой как изтисква пастата, почва да ни дразни обувките, що си остава чорапите там, защото тя непрекъснато говори толкова. И всякакви такива вариации, в които това натрупване вече създава предпоставките за това да ни дразнят и малките неща. Означава ли това, че е добре и двамата партньори да се стараят да не правят нещата, които дразнят от срещната страна, тогава, когато са информирани, именно защото я уважават и обичат? Абсолютно. Интересно обаче, че в началото на моята практика аз много играех тая игра, в която ще сложим очакванията на единия, на другия и ще започнем да говорим за тях. С времето обаче видях, че не непременно това дава резултат, докато не се стигне до нещо по-дълбоко. Защото голяма част от двойките, с които се срещам, идват с нещо конкретно. Примерно, ситуация с тъщата, ситуация с изневяра, ситуация с това, че има много силно ниво на конфликт и не може да се разберем, но всъщност, когато задълбаваш малко по-надълбоко, ще видиш, че и двамата са много свестни и готини хора. Въпросът е обаче, че има твърде много наслагване и ние трябва да започнем да говорим за това какво се случва с моя вътрешен свят. И когато аз разбера какво дразни партньора ми, тогава и когато той го изрази какво точно го притеснява, аз знам и за мен е много по-лесно да овладея неща, които по принцип знам, че не му доставят удоволствие или са неприятни. А как да се справят двойките с отчуждаването, което често е естествено следствие на конфликта? След ситуация на конфликт, така ли? Да, отчуждаване, което конфликт след конфликт и в един момент те се затварят един към друг и започват да живеят дори като съквартиранти в някакъв даден момент. Заради децата или нещо такова, вече се чувстват отчуждени много един от друг. Мисля, че това е доста критична точка, до която достигат много двойки и сигурно ще се очудиш, обаче разводите се срещат доста повече сред двойките, които нямат конфликти. На какво се дължи това? Какво е обяснението? Ами, може би точно това, което казваш, появява се отчуждаването и в името на това да има някакъв мир. Аз стоя и си държа моите неща, става малко циничен, но си запазвам тази информация за себе си. Ключът е в това да започне да се говори за преживяванията. И да мога аз да кажа на съпругата ми, когато тя прави нещо, знаеш ли, когато правиш това, аз изпитвам мен и какво си. Или това поведение ме отдалечава от теб. Да бъдем искрени, открити. Да, за да може да започне да се разпукват тези ледове. Де факто, интимността идва точно когато чувствата се сложат на масата. Разбира се, това е само едната страна на монетата, защото има семейства, в които си отива секса, примерно. И там, в даден момент, колкото и да ни харесва, аз понякога препоръчвам, просто да го направя. Защото когато сме заедно, това освобождава ендорфин, освобождава енкефалини и заедно с това се създава силна невронна връзка и ние отново искаме да сме заедно. Разбира се, това е много повърхностно, но едно от нещата, които може да направим. А друго защо нещо често се случва така? Тъй като пък има и друго нещо, че при много от хората, при които в семействата, при които са изчезнали сексуалните взаимоотношения, конфликтите се увеличават. Да. Защо се стига до там най-често? Сексуалните взаимоотношения в идеалната форма, по най-добрия начин и много често ми оказват клиенти, на мен това трябва да ми идва естествено. Аз съм напълно съгласен, нямам проблем с това. Най-добрия вариант това е черешката на тортата. Проблема идва обаче тогава, когато за дълго време следствие нашите конфликти, отчуждаване, емоционално отдалечаване, секс се преустановява за определен период от време. И мога да минат месеци, мога да минат години дори. С времето ние може да изтинем до толкова, че буквално да няма нито емоция, нито физическа тръпка. И тогава взаимоотношението е изложено на голям риск. В този смисъл смятам, че секс е нещо повече от просто хубаво преживяване. Той е проява на зрялост и отговорност. Защото то не е просто само заради мене, то е и заради мой партньор. И това е може би по-трудната част за жените, когато споделям тази информация, защото на повечето мъже това им идва напълно естествено. Разбира се, има и обратния сценарий.
но като че ли понякога е трудно да знаеш, че окей, това сега е проявена отговорност, това е нали, нещо, за което е важно за мъжа, ми трябва да разбера, че е важно за него, понеже една от основните нужди на мъжа. И трябва да откликне по някакъв начин. Но си мисля, че когато двойката първо положи усилия за това да сложи емоциите си на масата, да говорят прямо и открито за това как се чувстват, какво мислят, без да наранява другата страна. Второ, посветят се на сексуално взаимоотношение поне веднъж в седмицата. Като в най-добрия вариант могат да средуват. И трето... В инициативата. В инициативата. Това е добър сценарий, според мен. Защото тогава няма да има... Той го направи, тя го... Някакво такова извиване на ръце при цялото време се получава и просто е ясно, че ние средуваме в поемането на инициативата. И трето, ключовата дума е смях. Смях и забавление. Чувството за хумор. Положителни, да, но и положителни изживявания. Неща, които в началото на връзката са ни доставили удоволствие и искаме да ги повторим. Искаме отново да изпитаме удоволствието от това да излеземе някъде след природата и да сме само двамата, да се държим за ръце, да се гледаме глупаво и да си казваме колко се обичаме, примерно. Или да отидем на някое хубаво място, различно място. Това са неща, които много освежават. Те започват да запълват нашия емоционален резервуар. И когато тези неща започват целенасочено да се предприемат, брака започва да се подобрява. Разбира се, това е процес. Чувала съм и от, както от жени, така и от мъже, че след появата на децата започват да се появяват и конфликтите. Mm-hmm. Също така и едни такива оправдания, тъщата, свекървата там, не се учерива толкова много вицове. Оправдание ли е по-скоро това? Еми да. Те са останали като хумор, предаващ се в поколенията и истории, които се предават от уста на уста, но определено има истина. И голяма част от проблемите става точно заради това, че след раждането на децата започваме да пренебрегваме нашето отношение. И нещо повече, и мъжете, и жените могат да бъдат толкова пленени от това красиво малко същество, което се е появило там, или пък шокирани от грижите, които трябва да положат за него, че да забравят колко важно е да се забавляват също заедно и да се прекарат хубаво, да се наслаждават на живота. Тук пак ще дам пример със себе си. Няма да забравя, когато се роди, ние имаме три деца, когато се роди да голямата ни дъщеря. Когато се роди голямата ни дъщеря и ние се усещахме просто шокирани след първото раждане. Предполагам, че това е начинът, по който много млади семейства се усещат, може би не всички, но някои от тях или голяма част от тях. И просто усещаме как започва това отдалечаване между нас. И в даден момент трябваше да вземем решение, че ние ще направим една крачка напред. И тогава предприехме това да оставим детето на близък. Случай беше на чудесните ми тъща и тъс ми, които са страхотни, между другото. И те да са ви живи и здрави, да ви помагат. Да, тогава ги оставихме, запомни си този момент и просто излязохме на среща. Беше ни много трудно. На среща? Просто на среща. Така като качете още... Да. Точно. И решихме, че ще поддържаме това нещо. Първия път не че беше велико преживяването, нито пък втория, нито третия, но с времето решихме, че ще го правим периодично. И не успяваме всяка седмица, защото сме заети хора, но се стремим към това. И е нещо, което препоръчвам и на хората около мен. Даде резултат. Определено. Определено и е нещо, време, което и двамата много купнеем за съместен ни брачен живот. Аз съм ви безкрайно благодарна, че давате така искрено примери от вашия mm-hmm. живот. Нещо, което е много ценно за хората. Има една интересна английска поговорка, че за конфликт са нужни двама, но аз няма да съм втория. Съгласен ли сте? Как ще я коментирате? В конфликтите има двама души, защото, разбира се, винаги едната страна може да е повече, другата е по-малко, но аз гледам на брачните отношения като на скачени съдове. И те могат да са до такава степен приплетени, зависими, че много често моите реакции неизбежно рефлектират върху партньора, върху неговите чувства и реакции. И те отново върху моите. Така че в този смисъл нещата се завъртат и аз винаги мога да направя нещо. Партньора ми винаги може да направи нещо за себе си. Тук изключвам случаите, обаче крайни, в които имаме партньор, който злоупотребява. Имаме насилник вкъщи. Или жена, защото също се е случвало. Идвали са
мъже, които се казва, че бият жените им. Вярвате или не? А, жените им ги бият. Тя да. Физическа физически. Да, много странно. И те не могат да направят нищо, защото примерно ги заплашват, че се изнесат с децата. Какво правим в тази ситуация? Защото съдебно... Изключително садистично. Това са заплахите. Така че различни варианти. Аз гледам на насилието много често. Разбира се, жените са по-често склонни към това и по-често стават жертва на насилие. Но се случва и от другата страна. Затова... И какъв е вашия съвет в такива случаи? Ами много ми е трудно. Много ми е трудно. Правя всичко възможно да се видя и с двамата. Мога да взема телефона на мъжа и да кажа, били ми дала телефона на съпругата си, искам да говоря с нея. И се опитвам. На моменти съпругите проявят разбиране, понякога получавам гневни изблици, но свикнал съм с това. Има ли случаи, в които стигате до извода, че е по-добре да се разделят и че няма шанс да тази цялата агресия и садизъм да се трансформира и нормализират отношенията им като цяло? Ако се стигне до тези свръхескалации, аз винаги препоръчвам време на раздяла. Не говоря за развод, говоря за време на раздяла, в която да се убедим, че и те да се убедят, че са на сигурно място и че някой няма да пострада физически. Защото имам колеги, за които чувам, че понякога казват на жени да се върнат при мъжете си, след като са ги малтретирали. И следващото нещо, което се е случило, е, че жената е изгубила живота си. И това, дори и това такива случаи има, за съжаление. Това са реални ситуации, се случват. И да си казват, дори заради една такава ситуация, аз трябва да бъда предпазлив. И ако се е случило, се опитвам да ги насоча към време на раздяла, освен ако ситуацията не е станала много в миналото, не е била поета отговорност, не са се убедили, че с гнева на мъжа или на жената по някакъв начин е било работено и така нататък, за да сме сигурни, че няма да се прояви отново. А това вече, всъщност, за което вие говорите, крайната фаза на един нездраво завършил конфликт. Да, за съжаление. Случва се. Не толкова често, но се случва. На финала на нашия разговор, господин Георгиев, какво ще посъветвате нашите зрители? Какво бихте искали да им кажете? Вие дадохте вече много съвети, но това, което според вас е най-важно, или пък нещо, което аз пропуснах да ви попитам, според вас е важно? Да не се плашат от конфликтите, да могат да споделят чувствата си и мислите си, които нахлуват с партньора си пряко, без да го нападат. И заедно с това да могат да се опитат да намерят разрешение, което удовлетворява нуждите на двете страни. И също така да не се плашат от болката, която възниква вследствие на това, че са заедно. Да се пуснат по нея и да продължат заедно смело напред в взаимоотношението, в което се оказали, понеже наистина смятам, че това е най-добрият вариант за тях. Много ви благодаря за ценния разговор. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за този уикенд. Не ни пропускайте отново следващата събота и неделя, точно в 14 часа, в ефира на TV+, когато под шапката на Срещи в огледалото ще обединим двама от най-популярните ни гости. Енерготерапевта доктор Виолета Ботева, която ще разкаже за конкретни случаи, при които енерготерапията е повлияла. А веднага след нея с квантовия физик Ивомир Димчев ще разговаряме за това, съществува ли всъщност материята. В никакъв случай не ни пропускайте. Разбира се, ако ви липсваме болезнено през седмицата, можете да ни гледате отново в нашия YouTube канал или да посетите Facebook страницата ни Срещи в огледалото. На финал, сентенцията на предаването. Пътят към тронната зала винаги минава през помещенията на прислугата. Благодарим ви, че бяхте с нас. Желая ви прекрасна нова седмица. Thank you.